Ще си позволя да започна с водата. Една тухла, позната ни като червена плътна единичка. Поставяме я на лабораторната везна. 2 кг 936 грама. Клетъчен бетон с абсолютно същият обем и абсолютно същата форма. 0,703 грама. Поставяме в лабораторната ваничка и можем да смятаме, че сме стартирали експеримента. Моя грижа ще бъде, ако водното ниво намалее, тук по-малко вода, за да компенсирам погълнатата